Здравейте! Днес ще поговорим за съдбата на прочутия испански концерн Inditex по време на пандемията. Сега тапелите върху затъмнените прозорци на Zara на Шанзелизе показват, че вероятно магазините няма да отворят отново, дори след като COVID-19 премина. Разочарованите фенове на модата се пренасочват към уебсайта на бранда, където могат да задоволят всичките си нужди при това с отстъпка. Другият им вариант е да подходят още две пресечки надолу, където друг магазин на Zara отвори преди няколко години. Още три обекта са на половин час пеша от центъра на Париж. Насочването на магазини към центровете на градовете и моловете изглеждаше като очевидна стратегия за търговците на дрехи, които търсят нови клиенти. Inditex, компанията собственик на Zara и най-големият търговец на Fast Fashion, порасна от 750 магазина в началото на века до 7500. Но тенденциите в бизнеса идват и си отиват също толкова бързо, колкото и на модния подиум. През 2020 година, за първи път в 20-годишната си история като листната на борсата компания, Inditex ще приключи годината по-малко магазини, отколкото 12 месеца по-рано и с първата си 3-месечна загуба. Около 1200 магазина са в процес на затваряне, прямо 300 планирани откривания. Какви са новите амбиции на Inditex? Тя е най-адмирираната компания в сектора, но е останала, може би, към момента леко обезнадеждена. Zara се опитва да достигне до младата клиентела в мястото, където те прекарват най-много време на телефоните си, когато превключват между Instagram и TikTok. Преминаването към онлайн продажби, които меко казано скочиха заради локдауните, изисква някои напасвания в начина, по който модните брандове управляват бизнеса си. Това, което влиза в една рокля на точки на цена 27 долара, средната цена за семейство брандове на Inditex, които включва и по-евтиния Бершка и по-скъпия Масимо Дути, както и други брандове, е едно и също и в магазина и онлайн. Продуктът трябва да бъде желан, наличен, с правилния размер и на правилната цена. За счетоводителите обаче транзакциите са като ризи и паети. Магазините са огромни пакети от фиксирани разходи, като наем и служители, които се избиват в момента, в който през тях се продадат достатъчен брой продукти. Идеята е да продаваш много и по-евтино. Уебсайтовете и складовете са много по-евтини за управление, но понеже ритейлерите се задъхват да изпълнят всяка поръчка, колкото повече продават, толкова повече варират разходите. На повърхността прехвърлянето на продажбите онлайн изглежда като добра идея. Маржовете на печалбата са по-ниски, отколкото в магазините, където е по-трудно за купувачите да сравняват цени в Google. Същевременно един изцяло онлайн ритейлър няма разходите, свързани с магазини, като найеми, заплати за продавач-консултанти. Така че повечето онлайн продажби могат да доведат до повече печалба. Проблемът на установените търговци е, че сайтовете им често са насочени към клиенти, които по принцип биха пазарували във физическите магазини, което оставя последните по-празни. Освен ако не затворят поне някои магазини, търговците рискуват да натрупат нови променливи разходи, докато остават със същите фиксирани разходи във физическите си обекти, казва Аниша Шърман от Бернщайн. Това е един сигнал за цялата индустрия. Сигналът на Inditex, че ще намали броя на магазините си, е сигнал за цялата индустрия. Шефовете не обичат да затварят магазини. Съкръщаването на служители дразни политиците. Отписването на активи и неизплатени заплати не се харесва на инвеститорите. Но другите обичайно следват стъпките на Inditex. Испанската група порасна по-бързо, отколкото конкурентите си, като шведската H&M и американската Gap. Откъсването напред се дължи на аутсорсването на голяма част от продукцията и към пазари, близки до европейските, което позволи на компанията да отговаря по-бързо на модните тенденции и да има по-малки запаси. По-малките запаси доведаха
до по-малко отписвания в края на сезона и съответно до по-големи печалби. Дори след като конкурентите копираха модела, Inditex успя да задържи оперативния си марж на печалбата на 17%. За сравнение, Fast Retailing, японската компания майка на Uniqlo, единственият конкурент, чието приходи успяват да растат на едно ниво с тези на Inditex, има три пъти по-нисък марж. И така, малко хора се съмняват, че Inditex ще успее да достигне обявената през юни 2020 година цел да вдигне дела на онлайн продажбите си от 14% през 2019 до поне 25% през 2022 година. Макар и закъснял и за киберпартито, Пабло Исла, шеф на компанията от 2005 година насам, има всичко нужно, за да конвертира бизнеса. Неговият план включва големи инвестиции над 3 милиарда долара до 2022 година в посока разширение на онлайн капацитета и подсигуряване, че магазините и сайтовете ще работят безпроблемно заедно. Нови технологии, като RFID чипове, следят къде се намират стоките в реално време, което позволява на Inditex да изпълни дадената поръчка и от магазин, и от склад. Компанията вече тества приложение, което казва на пазаруващите къде се намира конкретната дреха, конкретен магазин, не само в кой магазин, но и на коя закачалка. Inditex лесно ще финансира тези свои начинания, предвид на здравословните си отчети и печалби. Със сигурност ще бъде по-лесно за компания, отколкото за повечето други търговци, които са изправени до стената след една празна година. Брандът на Zara е достатъчно силен, за да привлича клиенти чрез собственото си приложение. По-малко известните марки ще разчитат на посредници като Zalando или Amazon, което ще нарани брандовете им. Inditex държи магазините си на краткосрочни наеми, което ще даде на компанията повече пространство за движение. Създаването на онлайн шампион неминуемо води след себе си и нови главоболия. Amazon е много по-страшен конкурент, отколкото H&M. Бариерите за влизане на пазара са ниски. Една от три стоки, купени онлайн, се връща. Много по-висока е пропорцията, отколкото при физическите магазини, където всичко може да се изпробва, макар политиката на Inditex да кара клиентите си да оставят нежеланите дрехи директно в магазини и това да вдига възможността те да бъдат продадени отново. Zara, която почти не харчи пари за реклама, може да започне да го прави, за да напомни на хората за съществуването си. За времето, продажбите на квадратен метър в останалите физически магазини вероятно ще продължат да падат, което ще постави въпрос смисъла на съществуването им. За разлика от банките, които отдавна намаляват броя на клоновете си на най-натоварените улици, търговците на дрехи отговарят пред модните фенове, които лесно могат да те напуснат, а не пред хора, за които прехвърлянето на сметка към друга банка е далеч по-трудно. Супермоделът на индустрията Zara вероятно ще влезе лесно на онлайн подиума, но все пък трябва да бъде внимателен в походката си. За изготвянето на този материал съм използвала статия от The Economist и им благодаря за това. Скъпи мои приятели, на моя канал Дневниците на професор Невяна Кръстева аз правя съдържание за маркетинг всеки ден. Ако то ви допада, моля абонирайте се за канала. Прекрасен ден!